Господин Рачев, завръщате се на тренерския мостик, този път начало на Черноморец. Дълга пауза, с какви чувства се завръщате към ежедневната работа? Да, наистина така. Връщам се с настроение и голяма амбиция за работа. Наистина една година е много тежко да си без работа, така че съм амбициран да започна тук в Черноморец. Знаете, Черноморец е марка в българския футбол. И ще се постарая, както аз, така и футболисти и ръководство, да върнем Черноморец в професионалния футбол. Как стигна до назначаването в Черноморец, кой ви покани малко неочаквано, предвид факта, че Черноморец бяха на първо място и не се очакваха тренерски рукави? Ами всъщност не знам какво се случвало, нали, преди това, но Кишишев ме покани, обади ми се и ми предложи, след което естествено аз приех. Замислихте ли се преди да приемете тази покана? Не, всъщност не се замислих, защото отбора има амбиции, има цел и поради тази причина приех. Споменахте цел, каква ще бъде тя, поставена ли ви вече от ръководството на клуба? Да, тя целта си знае, завръщане в професионалния футбол. Знаете ли, че ще може да се справите? Ами надявам се, ще дам всичко от себе си, за да се случи. Може ли вече да разкрием нови попълнения, сигурни, които има в Черноморец и евентуално напуснали такива? Ами за сега Кристиян Мирославов на първо време, Джамов също така. Те са двете нови попълнения за сега, очакваме още едно-две момчета, така че... Знаете ли, че ще ви бъдат удовлетворени изискванията за селекция? Ами аз не смятам, че трябва кой знае колко много хора, но винаги е добре да надграждаш един отбор. Така че сега по време на подготвителния процес ще преценя отново кои момчета нали ще ми вършат работа, кои не. Така че имаме почти цял месец да апдейтваме отбора, както се казва. Пламен Димов видяхме на първата тренировка. Възможно ли е да заиграе в Черноморец? Не, Пламен Димов идва просто да поддържа форма, помоля момчето, така че на този етап. Може би последно успяхте ли вече да се запознаете с футболистите, с които разполагате, с отбора, евентуално някакви записи, ако сте изгледали на отбора от първия пулс? Аз повечето от момчета ги познавам, работил съм с тях, гледах и няколко мача на отбора, така че горе-долу имам представа. Какъв е отбора и от какво се нуждае.